Добре дошли в това ново видео, в което ще разгледаме функциите на Intuitive, свързани с усъвършенстването на фотографския портрет. Достатъчно е да се преместим на бутона меню, след което да слезем до опцията Портрет, за да влезем в страницата, посветена на функциите за развитие на портрета. В горната част на панела за портрети можем да забележим надписа Portrait AI, т.е. изкуствен интелект. Тази функция, за да работи, изисква активна интернет връзка. Следователно, функциите за коригиране на светлината на лицето, ляво и дясно, бутоните за подмладяване, стареене, обем на косата и гладка кожа. Малко по-надолу ще открием падащото меню за трансформация на лицето. След като го разширим, можем да намерим вътре различните характеристики на лицето и възможността да ги модифицираме индивидуално, всяка една по-отделно. Малко по-долу в розово можем да забележим бутоните, които ни дават възможност да правим целенасочени корекции, сред които подобряване на зеницата, избелване на склерата, зачервяване на устните и подобряване на веждите. По-надолу има цяла серия от бутони за редактиране и развитие на портрета. Интуитивният филтър, който скоро ще разгледаме, есенният филтър и след това цяла друга серия от бутони, сред които яркост на обекта, тоналност на обекта, възможността за увеличаване или намаляване на светлините на фона и отваряне на сенките върху обекта. Сега ще разгледаме няколко примера, за да разберем как най-добре да използваме тези функции за развитие върху някои фотографии. В случая на фотографията, която наблюдаваме на екрана, т.е. фотография, заснета на открито с естествено осветление, в този случай слънчевата светлина е зад обекта, можем веднага да приложим филтъра Intuitive, защото той се справя изключително добре в условия на осветление като на тази фотография. Това, което ще направи, е да отвори малко сенките, да възстанови светлините и да се опита да направи фотографията възможно най-четлива, поне като начална точка. Нека натиснем бутона за интуитивния филтър и ще можем да наблюдаваме как той изключително добре възстановява светлините на фона и леко отваря сенките върху обекта, така че подготвя фотографията за най-доброто възможно развитие. След това можем допълнително да намалим светлините на фона, като натиснем съответния бутон, за да видим резултата и евентуално да отворим малко повече сенките върху обекта с бутона, който се намира тук вдясно. Нека разгледаме как това се отразява на нашата фотография и бих казал, че досега е извършил изключителна работа. Напомням ви, че бутоните, които виждате тук, се отнасят единствено за обекта, т.е. за самия портрет, докато ако желаете да действате върху цялата фотография, трябва да се преместите на страницата с инструменти, където ще можете да намерите автоматични настройки за цялата фотография. Нека сега се върнем обратно на страницата, която е специално посветена на портрети и да опитаме да приложим още някои от функционалностите, които са налични на тази страница. Сега бих увеличил допълнително яркостта на обекта, натискаме този бутон и наблюдаваме как светлините се отварят точно върху обекта, как той се отделя по-оптимално от фона. В този момент можем също така да натиснем върху обединяване на слоевете, които са били създадени. Сега, за да завършим успешно този процес, тъй като се намираме в естествена среда в тази фотография, можем да изпробваме есенния филтър, за да придадем специфична особеност на портрета. Натискайки съответния бутон, за сравнително кратък период от време получаваме есенния филтър с класическите цветове на сезона. Докато ако имам желание да приложа, например, яснотата с подходящите четки плюс и минус, ще ми бъде достатъчно да натисна съответния бутон интуитивно. Това ще създаде нов слой именно за ясност и е важно да се помни в този случай, че маската, която се създава, е черна, така че нашата четка, с която ще рисуваме върху детайлите, които искаме да изпъкнат, трябва да бъде бяла. Така че, ако сте обърнали тези цветове или имате друг или черен, помнете да поставите на преден план именно бялото, след това ще ви бъде достатъчно да рисувате върху всички области, които ви интересуват да изпъкнат.
След като завършим операцията, можем да обединим всички наши слоеве. Сега, нека опитаме да направим някой друг пример. В момента преминаваме към фотография в близък план, за да можем да наблюдаваме функциите за усъвършенстване на зениците, устните и веждите. За да продължа правилно в секцията с розовите бутони, първо трябва да натисна бутона за избор. След като го натисна, ще се появи четката и ще мога да избера областите, които възнамерявам да коригирам. Така че ще избера зениците на очите, ако искам да подобря зеницата, и ще избера веждите, ако искам да подобря веждите със съответния бутон. За това трябва да правя едно нещо наведнъж. Сега натиснах избрах зениците и ще натисна бутона за подобряване на зеницата. Нека извършим същата процедура върху веждите. Първо натискаме бутона за избор, след което внимателно избираме веждите на снимката, натискаме съответния бутон и ги подчертаваме. След това можем да обединим слоевете и да приложим същата процедура върху склерата на окото, за да я избелим. Първо регулираме размера на четката, избираме интересуващата ни област и след това натискаме бутона за избелване на склерата. Ще видим как избраната част от окото е избелена. В случай на зачервяване на устните, следва да направим същото, да изберем устните и да натиснем съответния бутон. Ако искаме да променим някой детайл от лицето, трябва само да отворим падащото меню за трансформация на лицето и, например, да затворим устните. Можем да натиснем на височина на устата на минус, за да намалим разстоянието между устните. След като достигнем желаното разстояние, можем да затворим менюто или да направим други промени, например да добавим лека усмивка с бутона плюс. След това можем да затворим менюто. За да финализирам този портрет, бих преминал към страницата с инструментите и бих го преобразувал в черно-бяло изображение. Имам две възможности – каноничната и професионалната. Натискаме върху каноничната, за да направим първата конверсия, след което бих могъл да добавя и щрих на контраст. Виждате, че се отваря нивото за регулиране на контраста. Моля, когато видите черна маска, проверете дали четката е позиционирана на бяло. След това можем да регулираме размера на нашата четка. След като сме определили подходящия размер, можем да започнем да нанасяме върху желаната област. Така че както при контраста в този случай обединявам слоевете и след това мога да добавя и малко повече яснота. Същото разсъждение, следователно преминаваме към всички области, които ни интересуват. Добре, след това обединяваме всички слоеве и можем да сме завършили този портрет в този първоначален план. Можем да приложим интуитивния филтър, за да започнем развитието, след което бих се преместил върху селекцията, за да подобрим зениците. Моля, не забравяйте също така да позиционирате на горния слой или дори да обедините слоевете, което е най-доброто нещо преди да продължите с развитието. Подобрихме зеницата и в този конкретен случай сме я подобрили значително. Можем да направим още едно избиране и да се опитаме леко да усъвършенстваме веждите. Устните ми изглеждат вече достатъчно наситено червени. Можем да усъвършенстваме малко и светлината върху лицето. Нека да разгледаме тази възможност. От тук ще коригираме осветлението от дясната страна и от тук от лявата автоматично. Първоначално ще обединя различните слоеве и след това ще натисна отляво. Интуитивната система ще работи съвместно с Photoshop, за да анализира и да ми върне правилното ниво за осветлението на лицето. Необходимо е малко изчакване, тъй като работи чрез интернет връзка и изкуствен интелект. Връща ни получения резултат, нека да разгледаме как беше преди и как е в момента. Коригирал е леко осветлението върху лицето.
можем да натиснем бутона за регулиране на тоналността на избрания обект и след това бих казал, че можем да преминем към следващия портрет. В този конкретен пример можем да изпробваме тези бутони тук, като тестваме функцията за изглаждане на кожата, която ще изчисти портрета, виждате преди и след. На следващата снимка можем да пробваме бутона за подмладяване, който със сигурност се използва по-често от бутона за състаряване. Това са функционалности, които след натискане на бутона отнемат известно време, за да започнат да работят, защото, разбира се, работят чрез интернет връзка и облака на Adobe. След като приключи, ни връща получения резултат и можем да видим преди и след действително подмладения субект. Можем дори да му придадем и намек за усмивка. И вуаля! В този конкретен пример можем да натиснем върху опцията за изглаждане на кожата и да видим какъв точно резултат ни е върнат обратно. Можем да пробваме също така и корекция на осветлението върху лицето. Извършвам това отдясно, понеже светлината идва от дясната страна на обекта. Забелязвате, че след това се отваря допълнително ниво, където се извършва корекцията на светлината върху портрета. Впоследствие можем да обединим всички налични слоеве. Сега нека разгледаме функцията за подготовка на марионетка. Тази функция е предназначена за отделяне на обекта от цялата фотография. На практика ще създаде отделно ниво, където ще бъде разположен само изолираният обект. Изолиран от цялостната фотография и под него ще бъде разположен само фонът, без присъствието на обекта. Следователно ще работи чрез изкуствен интелект, за да запълни всички онези области, които първоначално са били заети от обекта. Нека сега да видим практическия пример. Натискаме върху подготовка на марионетка, изчакваме Intuitive и Photoshop да започнат да работят. Виждате тук прозорчето на генерирането, което ясно демонстрира, че в момента се извършва процес на генериране на фон зад нашия обект. След като тази операция бъде напълно завършена, ще имаме нашия слой отгоре с обекта и втори слой, който съдържа само фон. Така че, ако скрия първия слой, ще видите, че отзад остава само фон, което означава, че е пресъздадена средата на фотографията без присъствието на обекта. Този вид обработка се извършва именно чрез използване на изкуствен интелект и запълване на фона, така че в различни случаи може да се случи фотографията да бъде запълнена по различен начин, като се направи грешка и фонът не се уеднакви, а може би дори се добавят обекти или други субекти. Възможно е да се случи, в такъв случай ще бъде достатъчно да повторим операцията върху единствения обект, който е вмъкнат неволно от изкуствения интелект. В този конкретен случай той функционира повече от отлично, така че можем да продължим с нашата марионетка. Преминаваме към горната част на менюто на Photoshop, където избираме опцията за редактиране, след което се спускаме надолу до опцията за промяна на марионетката и кликваме върху нея. Photoshop ще събере нашия обект и ще създаде неговата мрежа, за да можем да приложим марионетката. Марионетката е изключително полезна за прилагане на различни трансформации или манипулации върху даден обект. Следователно, върху нашата създадена мрежа ще бъде достатъчно да поставим няколко контролни точки, след което ще бъде достатъчно да преместим тези контролни точки, като се позиционираме внимателно върху тях и ги преместим в желаната от нас посока. В този конкретен случай можем да променим само наклона на тялото на обекта. След като променим позицията на обекта според нашите предпочитания, е достатъчно да натиснем върху V в горната част на менюто.